Здравейте, уважаеми зрители! Гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов и казвам здравейте на моя гост, професор Захари Захариев. В този конкретен случай го съм го поканил като член, активист и член дълги години на ръководство, дори на висши ръководни органи на Българската социалистическа партия. Здравейте, професор! Здравейте! Мачестите ви победа! Зависи за кое. Е, президентската пора защото другата, малко как да кажа. <съща> зависи за кое. Не, то може, разбира се, да, да ни поздравите като, като политическа сила за това, че за първи път от толкова години ние участваме в преговори и има всичките шансове да бъдем участник в едно ново правителство на България. А, ами честито тогава. Честито. Или пък, може би, разбира се, това е, че зависи от гледната точка, да изкажете вашите съболезнования. Сега, като стана дума за съболезнования, да кажа на нашите зрители, разбира се, дълбоки съболезнования а, на всички а, близки на загиналите жертви от ужасяващата катастрофа на автомагистрала Струма, както и на тези изгорелите в старческия дом а, възрастни български хора. Колебах се, м професор Захаря, в известно време, дали да не ви се обаря помислих за други гости. Да ви се обаря да отложим предаването и да посветя предаването на тази тема, но след като днес цял ден гледах и четох по различни медии, социални мрежи, а... изказвания на всякакви знайни, незнайни, самозвани експерти, не експерти а... и ж... груби спекулации, реших да не да, да навлизам. Нека по-добре, наистина, първо да излязат повече данни, да, да минат експертизите, за да се говори за малко по-конкретно за а, причините доверя до тези трагедии и двете. А, защото а, това, което наблюдавахме по много медии, не само по социалните мрежи, беше изключително грозно. Хора, които започнаха да си правят а, буквално върху още неистиналите талана на загиналите, Започнаха да си правят политическа пропаганда, контрпропаганда, атаки. Ма Борисов бил виновен, ма не бил Борисов, защото не е строил тая магистрала, ма там е мало мантинела, пак тя била, не знам какво си. И, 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 и започна нещо ужасно. И то започна от различни страни. Не така, знам. На... Напълно съм съгласен с тази ваша оценка. Още повече, нали, с ясната мисъл, че каквото и да установи експертизата, това няма да върне О, да, хората. Това е, това, е, това е така. Това е най-болното и най-страшното. Но ако и ще търсим отговорност, поне, поне да сме наясно с фактите. А не... Точно така. Дали, а не да. да се спекулира нали, с измислени факти, факти да се жонглира и да се търси, дори <laughs> това, което вече вие го споменахте, да се търсят основания за разчистване на политически сметки нали, на гърба на тази драма, която се е състоява. Така е, да. Но да се върнем към темата. Да, ще поговорим с вас и за това, БСП и преговорите за правителството. Вие сте прав, БСП от много дълго време, от 2013 година. За първи път участва в преговори за съставяне на правителство. Сега дърпате ме за езикът, за да ви задам един въпрос. А през 2017 година нямаше ли, как да кажа, анонси? заявки, може би и през човек, към ръководството на БСП, че Бойко Борисов и Герб са склонни Но... да се една да преговарят. Точно това, това са факти, между другото. Не са само догадки. И тези анонси, които бяха направени от страна на господин Борисов и на Герб, целяха преди всичко консолидиране на политическото пространство и успокояване на политическите страсти. Но това, което попречи да се стигне до някакъв щогоде градивен диалог по тази тема, беше изключително слабото представяне за тогава с изключително слабото, защото после, <laughs> после между другото стана ясно, че може да бъде много, много, много по-слабо. Чакайте, по -слабо. Как изключително слабо? Вие нещо... Говоря... Нямахте ли над 70 репутати тогава, нещо такова беше, в та година? Значи говориме за а, по времето на председателството на господин Миков, аз говоря. Ага. Преди това. Преди това. Точно дага. Аз пълзан, за по време не, на председателството не, не, на госпожа Нилова. Не, не, не. Значи фактически а, има... Малка разлика във времето, нали? Но а, тук става дума именно а, тези анонси бяха направени по време на председателството на господин Миков на БСП. И а, основното основание той изобщо да не отиде към подобни разговори а, беше, че БСП е достатъчно отслабена и с а, несериозно, бих казал, а, малко присъствие в българския парламент, за да може да бъде действително адекватен, равностоен, отстояваш своите стратегически виждания партньор в едни подобни разговори. Тоест, мисля, че това беше правилна позиция за този момент. Докато сега, разбира се, виждаме нещо съвсем, съвсем различно. Но както и да е, както вие, вече вие казахте, нали, ние малко по-късно ще се върнем към тази. А, е, не, ние сме започнали вече тази тема. Да. Хайде да се продължим. Добре. Сметах за с друго да започнем, но да си я продължим. А, чакайте сега по времето на господин Миков. Вие сега имате значително по-лъжи резултати, отколкото по времето е. на господин да. Миков. Значи... На всичкото отгоре, Корнелия Нинус сама в едно дневно изказване спомена, че 2017 година е била търсена от... с посредници, доколкото разбрах. Не знам дали не, не е звънил и лично, а пак тя не го била вдигнала, под по памет говоря от Бойко Борисов. Това е преди да бъде направено от правителството тогава на, на ГЕРБ и на Патриоти. Да, да, точно така, но, но това е между другото в сферата тя, на изферата. Тя заяви, че тогава категорично отказва, защото и така нататък. Да, но а, фактически, а, значи тогава ситуацията беше съвсем различна имам предвид от гледна точка на високите, бих казал, победоносни, действително резултати, които се получиха по време на президентските избори, нали? с избирането на господин Радев като кандидат издигнат от БСП. И второто, което е с надеждите на госпожа Нинова и на част от тогавашното ръководство на партията, че практически политическата тежест на БСП в обществено-политическия живот на България те първа ще нараства и от тази гледна точка тя няма да никакъв интерес да играе ролята на втора цигулка в оркестъра на партия ГЕРБ. Или пък на една бъдеща коалиция между ГЕРБ, както се получи в последствие и патриотите. Ето това е логиката, която между другото е водена. И другото също, което е, това са, бих казал, прекомерните лични политически амбиции на госпожа Нинова, която след победата на Радев вече беше заживяла и сигурно си спомняте, че имаше подобни анонси, които, които се лансираха в публичното пространство, че може би тя ще бъде следващия министр-председател на България. Дарема, аз сега тук гледам данните. По времето на Миков казахте. Да. Ето, отворих. 42 или Не, колко 39. беше? 39. Uh, Бяха повече, обаче имаше един, който напусна, както и Все едно, около 40, да. 40, да, един da. напусна, правилно, да. 39 са останали. Yeah. Uh, тук герб 84. Uh, поглеждам uh, данните от uh, 2017 година. Mm -hmm. uh, БСП 28%, 27,93. Ето ги данните. Да. Е, ма, сега не се сърдете, ама ако сравняваме с сегашните десетина процента, а като брой на господаватели, имате по-малко господаватели, отколкото Обединени патриоти имаха. Ами, на вие между Това другото, е... нали... ви <сък> предполагам, че обърнахте внимание, когато говорихме, нали, дали да ме поздравите, а, или аз добавих, или да, да изкажете вашите съжаления. Веднага Но въпрос ще... тогава. Тогава сега, в момента, каква е, от каква позиция БСП влиза в преговорите? То е ясно, че тя ще влезе. И Корнелия Нинова даде така Та заявка. Те вече, тя тя вече участват те вече участват, да, днес да. вече преговарят така. Но от каква позиция тръгва? Точно Не рискува е. ли БСП да се превърне в петото корало на, на каруцата. Ами, вижте, точно това а са... А пак, да играе ролята на Златен пръс. Сигурно ще ви дадат някакви министерства. Не, не са това със сигурност, разбира се. И моите опасения са, че БСП, между другото, в една такава, бих казал, до голяма степен, не особено принцип на коалиция, която се създава, фактически по-скоро ще изчерпа до край своя обществено-политически ресурс. Защо? Защото нека да погледнем с какво тя тръгва към преговорите за бъдеща програма на този кабинет. Тъй като ние говорим в случая не толкова за коалиция в традиционния смисъл на думата, колкото бих казал за един програмен кабинет. На базата на тази програма, която ще се да, добре. изработи. И с какво тръгва тя? Ами това, което чухме от председателя на партията, беше, че основните червени линии минават по две теми. Едното беше, нали, Истанбулската конвенция, нали, доколкото си спомням. И а, втората беше а, въпроса за атомната енергетика, което, което няма да отстъпиме, нали, в никакъв случай, като червена линия. А, и а, другото, което разбира се, дойде като необходима, бих казал, популистска, така, Заявка и гарнитура нали, към тези искания беше въпроса за Македония. Въпросът за Северна Македония и за това как ние никога няма да изневериме на българския национален интерес по тази, по тази тема. Вие усещам, че Ето, бе, какво е добре. Е, какво е между другото сега във всичко това, което казах? Като между другото атомната енергетика беше добавена допълнително от нея. А, какво е. А, изконно социалистическото или социал-демократическо, както искате го наречете, кое е изконно лявото, което между другото присъства по тези три теми и което чертае обществено-политическия и идеологически пор, а, профил на партията БСП. Нищо, абсолютно нищо. Върху какво в такъв случай би трябвало да акцентира БСП с... Съжалявам да го кажа, наистина съжалявам със своето твърде скромно представителство в настоящото народно събрание. Значи тя би трябвало да постави акцента, разбира се, след като е социалистическа партия и живее с тази програма, която е действаща за нея, където е записано, че социализма е нашата цел, фактически би трябвало да наблегне върху социалните и социално-економически аспекти на едно бъдещо управление. Да изведе пред линия а, въпросите за мизерното състояние въобще на социалното дело в България. За а, преодоляване по някакъв начин на факта, че на 25 на 100 от гражданите на тази страна живеят под екзистенц минимума. Ето, има достатъчно много теми, които са близки до обществения интерес, които отговарят на очакванията на хората и които, бих казал, са присъщи на една социалистическа, ли ще наречете, социал-демократическа, но за всяка една лява партия. Това нещо въобще, между другото, не беше изведено като приоритет в нейната позиция. И нещо повече, ето аз следя днес тези разговори, които започнаха по економическите въпроси. Между другото, както и по темата енергетика, би казал, че нищо особено, което да ни отличава коренно, примерно да кажем, от постановките и вижданията дори на опозиционната партия ГЕРБ по тези теми. Нищо особено. Тук говорим е по-скоро за нацакване. Нали? Аз давам 10. Не, не, аз ще дам 15. До какво обаче може да доведе това? До никъде това не може да доведе. Тоест, не е това пътя, по който може да се стигне действително до дълбоки, засягащи цялостната социална и економическа структура на нашата страна а, а, въпроси и от тук, разбира се, политики, тъй като а, според мене има реалната опасност БСП, разбира се, със скромния резултат, нали, който има, практически да се яви само един удобен, удобен придатък в социално-економическата и социално-политическата мимикрия на други политически сили. Четвърта политическа сила. Да. От 36 места паднахте на 26 с 260 и, 8000 ще ги закръгля, 1000 гласа. А... Вие, лично, видях вашето име в една подписка за да. а, оставката на госпожа Корнеренинова. Енинова. Общо взето, а, усещам, че така, се опитвате да Призовете госпожа Нинова, както в оная прословута песен. <laughs> да, с Богом любима, последен валс. А... Но тя си подаря оставката. Али, така. Значи, ето отново стигаме до а... <laughs> споменатата да тема за мимикриите в българската политика. Чакайте, ям, припомнете ми, тя не си ли подаваше оставката? Точно за да, га, път? Точно да га, разбира се. Първият път кога беше? Еми, след първите избори. Т.е. първите злополучни избори. След като спечерихте президентските избори 2016 така, след 2017 катастрофира. Не, не, да. И, не, не. не. 2017-та аз говоря за изборите, нали, които бяха преди една година. Миналата година, които бяха. А, местните избори. Сбира се. И е, там беше пак катастрофа. Не, спропа, и местните, да. и парламентарни първите, когато а, първите беше първият да, опит. Да, да. Тази година, за да. да, април месец. 4 април. 4 април бяха Нали, след това и бяха тези в, През... през... но тогава БСП не беше ли трета? Тогава БСП беше ли трета? Точно а сега е четвърът, При е. първите. Нали, сега е вече четвърта. А не ви ли се струва, че президента Румен Радев, ако казва завърти нещата, че да има още едни избори, а... БСП може да започне да се тревожи дали ще мине 4% бариера. А, аз по-скоро се тревожа не от политическите виждания на, на президента Радев и от това, което той... Добре, Оба да като... го кажа по друг начин. Не Ако е нещо го... не се споразумеят и се стигне да. до нови избори. Така. Хайде така да го кажа. Има нещо друго. Ако нещо ме плаши, това не е президента Радев и не са дискусионните теми около неговата пс... съпричастност към а, политическия проект а, продължаваме в вие виждате нещо не, дискусионно не, в тези теми ли? Не. Мене че ме е, очевидно, че той не е става подкрепещ. дума, че не е това болката на БСП. Аха. И не от това зависи съдбата на БСП. А, и не това ще реши проблема дали БСП няма да изпадне и под 4%. А това е между другото с какво и при какви условия и при какво политическо поведение тя би се включила в едно коалиционно или както говориме програмно управление, което се чертае днес. Факт. Ето това е между другото, който може да обърне окончателно каруцата на БСП, който може да срине окончателно доверието към нея като водеща политическа сила и което в крайна сметка поставя на дневен ред въпроса и този въпрос вече си го задават много хора, не само в партията БСП, но в цялата българска левица, не е ли дошъл въобще момента за един нов ляв политически проект, който начисто да тръгне с нова визия и за социализма като такъв, и за политиките свързани с него, обаче така, че всичко това да отговаря не толкова на каноните на миналото, колкото на изискванията на 21 век. Професор Захарев, нов ляв проект звучи много, как да кажа, хубаво, звучи като светлото бъдеще, звучи като перспектива за развитие. Само че аз си спомням, че е, други също много АБВ, мощна организация... АБВ, примерно другото, се отделиха и така нататък. Не, така знам преди... какво ще ми кажете. Не, не, имам преди една друга много мощна организация да. на времето, която по едно време дори спечели пълната власт. Не само президента беше нея министр, председателя правителството, ми дори успяха и главен прокурор да се назначат председател на Върховния конституционен съд. Сещате ли си да. да. Беше. Ами те там се появиха едни нови десни проекти, които сега вече никой не ги знае колко са десни. Не, а, значи... значи Директен въпрос. Веднага, обаче, веднага Готов. да ви коригирам. Не тръгвате значи, ли по пътя на Не. Какъв начин? Първото, което е, ако говорим, нали, за това, за което тези примери, които ми дадохте, те навеждат, разбира се, нашия разговор към темата партия ГЕРБ. М -м -м. Обаче, извинете, дясна партия ли е партията ГЕРБ? Тя има ли въобще... Ясна идеологическа основа и ясна идеологическа визия за своите политики, тя не съвместявали, между другото в целия период на своето управление, управленски решения, голяма част от които, между другото са съзвучни с лявото. Знаете ли, и тези... второто, нека да не забравяме, на 30%, над 30%, да 30%, е... над 30 Вършим между възмързвам. другото в партията ГЕРБ не са ли бивши членове на комунистическата партия. В България, професор, професор, не България. дойдоха ли между другото от БСП? Ето се да ви кажа, че времето не свършва, измитрите, че помисля, че понеже преказвате нещо за ГЕРБ, аз за това ви прекъсвам. Не, времето не свършва. Значи, това, ако искате сега, преди да излезете, напишете ми те въпроси на листче защото, след вас, ще ще бъде това Миков, да. да, и аз ще ги за му ги задам Задайте му ги тези да. въпроси. Да. А, но, а времето ни наистина свърши. Да, да. Моля ви, за това, само в рамките на 20-30 секунди. А, тогава, при тези преговори. И ясно, че искате главата на Нинова. Имате си... Не Нинова, поначало не само Нинова. Значи Нинова е само върха на айсберга. Добре, ръководството говориме. така. Говориме за цялото ръководство, говориме за а, оставка на Националния съвет, който е инструмент в ръцете на Нинове. Говориме за условия, при които Конгреса на партията, като виш ръководен орган направи необходимите промени в устава и се опита да върне колективния характер на управление на тази политическа сила. Дали това ще се случи, разбира се, е открит въпрос. Разбрах ви, но в такъв случай остава въпросът, който сам зададохте. Кой тогава и как ще защити позициите на БСП в тези преговори? Няма ли да това да маргинализира БСП още повече. Това, което... Придатък. Бъде... е родва две да министерства или три даже може да пробутат. Точно това, максимум. между другото, не бива да се допуска и точно заради това трябва да се засили между другото и вътрешно партийния натиск върху хората, които участват в тези преговори, но така също разбира се и обществения натиск в тази посока. А, доколко това ще бъде успешно, доколко ще бъде резултатно, аз се съмнявам, но все пак това до голяма степен ще предупредели в последствие и хода на Конгреса. Защо? Защото БСП може да се включи сега при това ръководство в една коалиция и в този програмен кабинет, но това не изключва при една смяна на върховете вътре в тази партия, действително тя да постави ребром тези въпроси, които се очакват от нея като социалистическа политическа сила и разбира се да ги обвърже с това, че може да напусне съответно този кабинет. И тогава, разбира се, отново ще бъде поставен на дневен ред въпроса. Българският господавател да реши това ли е, което той очаква, това ли е, което чертае неговото бъдеще или действително има альтернатива на тази безпътица, в която сме изпаднали. Професор Захари Захария в коментар за преговорите, началото на преговорите за ставане на правителство, позицията на Коронелия и на ръководството на БСП и необходимостта от промени, обобщено с едно изречение това, което каза накрая, и излиза, че в един момент БСП може да тръгне и да сваля ново, ново създаденото правителство. Ако. Ако? До, тук, до тук приключваме. Благодаря ви много и тръснете ми наистина, ноли, че всички въпроси, които искате на това Биков на това от Герб да ги задам, е, сега ще ги задам. Благодаря ви.